Любовта не може да бъде насилена. Ако нещо е за теб, то ще бъде за теб и ще трябва да преминеш през всички изпитания, докато най-накрая се осъществи. Не ми вярваш ли? Тогава чуй тази история и ще видиш. Внимание, има спойлери! Историята започва с това, че господин Лин Суянг уволнява един работник, затова е необходимо да се намери заместник. Също така се запознаваме с Кяо Ю, едно срамежливо момиче, но весело и умно. Кяо Ю приема работата срещу заплата от 10 000 юана. Когато пристига в дома на господин Лин, тя почуква на вратата и, тъй като не получава отговор, решава да влезе. Кяо Ю почиства стаите в къщата и остава изненадана. Господин Лин се намира вътре в имота. Той обаче не може да я види, затова не забелязва присъствието й. Кяо Ю се скрива в банята, но той влиза, за да си вземе душ. Когато тя излиза, е на път да бъде разкрита. Господин Лин я чува и точно в този момент в къщата пристига госпожа Кин, която е много ядосана, когато вижда Кяо Ю. Но господин Лин я защитава и решава да я наеме, което е нещо добро за Кяо Ю, която е затънала в дългове заради болестта на майка си. Затова Кяо Ю напуска предишната си работа, но не е очаквала, че баща й вече е прибрал заплатата й. На следващия ден Кяо Ю се връща в къщата на господин Лин, но малко закъснява, което създава лошо първо впечатление. Господин Лин подремва за кратко, а Кяо Ю търси информация за него, за да му осигури по-добро обслужване. Настъпва нощта и е време за сън. Господин Лин обаче има ужасна болка и Кяо Ю отваря прозореца, за да освежи стаята, но за нейно нещастие някой я снима от един балкон. Кяо Ю сяда до господин Лин, а той я прегръща докато спи. На следващия ден господин Лин получава обаждане. Снимката, направена предишната вечер, е публикувана в социалните мрежи, което кара госпожа Чин да ревнува и накрая тя иска помощ от госпожица Санди. Господин Лин води Кяо Ю на работа, но слуховете за техния роман витаят навсякъде. Кяо Ю получава подозрително обаждане от Санди, която я кани в Солай кафе. Том пристига там, тя е изправена срещу нея, а Санди настоява да разбере какви отношения има с Лин. По време на спора Санди хвърля чашата си с кафе по нея и изцапва дрехите на Кяо Ю. Едно момче на име Лин Чен, което наблюдава целия спор, накрая помага на Кяо Ю, като й дава палтото си. От друга страна, господин Лин получава обаждане от една жена, която го предупреждава за романа му с Кяо Ю. Междувременно, Кяо Ю се среща с приятелите си, за да отидат на парти същата вечер. На това парти Чен се запознава с приятелката на Кяо Ю Ориндж, която също е там. Там тя му разказва за работата на Кяо Ю, която е да се грижи за господин Лин. На следващия ден Лин е на работа, а Кяо Ю почиства къщата. Този път всичко е наред. След това Лин отива на рождения ден на годеницата си. От своя страна Чен решава да покани Кяо Ю, за да прекарат малко време заедно, но не преди да я заведе на фризьор, за да й направят промяна във външния вид. Когато пристига на партито, господин Лин отива да говори с Чен, а Кяо Ю получава обаждане от баща си, който има нужда от пари, за да се измъкне от дълг към някакви престъпници. Кяо Ю обаче отказва да му помогне. За нещастие, госпожа Кин чува този разговор, затова Санди отива и се изправя срещу Кяо Ю, защото тя има някаква връзка с господин Лин, въпреки че той е сгоден. В този момент пристига Шао, служител на господин Лин, който напада Кяо Ю, защото тя е била малко груба с него, когато е говорила с него, но за щастие един служител се намесва и я защитава от Санди и Шао. Когато настъпва нощта, Кяо Ю и господин Лин са засегнати от случилото се. Двамата спорят за станалото и си лягат, чувствайки се малко тъжни. На следващия ден Чен среща приятелката на Кяо Ю Ориндж на представяне на книги, но разговорът става малко неловък, защото Ориндж не обича книгите. Освен това, Чен крие една тайна, а именно, че той е Миднайт, известен писател. Същия ден господин Лин отива на работа, докато Кяо Ю остава у дома. Сред цялата тази драма Чен е посетен от госпожа Чин, но той отказва да й помогне в злия и план да отдалечи Кяо Ю от господин Лин. От друга страна, Кяо Ю вкъщи приготвя вкусна храна за господин Лин, като взема предвид неговите съвети и тези на приятелите си. Вечерта Кяо Ю го кани да яде, където той признава чувствата си, но когато излизат от ресторанта, открадват чантата на Кяо Ю, което я кара да припадне от уплаха. Ако Кяо Ю дойде в Каракас, ще умре.
На следващия ден Чен разказва на господин Лин какво планира годеницата му. Ден по-късно Чао Ю се занимава с домакинската работа, но господин Лин започва да усеща болки в очите, затова Чао Ю му помага, като му прави масаж. Малко по-късно Чао Ю получава обаждане от приятеля си Чен Му, който я уведомява, че баща й е поискал пари. Чао Ю се изправя срещу баща си, а същата вечер отива на парти, където също е и Чен. Там той вижда как Чао Ю е тормозена от един мъж. Затова решава да й помогне. После Чен води Чао Ю до дома на господин Лин. Преди да си тръгне, той подарява на Чао Ю нежна целувка. По това момиче мъжете направо валят. В друга сцена Чао Ю вечеря с Чен Му и признава чувства към шефа си. Междувременно Кнелин отива при офталмолог, който потвърждава подобрение на зрението му, но Кнелин го пази в тайна. Щом се прибира от дома, Чао Ю приготвя нова рецепта за тофу и нудели за господин Лин, но той отказва да ги яде. Порано Чао Ю се беше записала в кулинарно състезание. Това събитие е много важно за Чао Ю, която лесно побеждава останалите състезатели и успява да стигне до финалния кръг с приятеля си Чен Му. Госпожа Кин обаче и залага капан, а именно, че организаторът на събитието маха захарта от щанда на Чао Ю, която е била основна съставка за ястието, което тя приготвя, затова Чао Ю е принудена да използва друг вид захар. В журито е господин Лин, който опитва и двете ястия и избира за победител ястието на Чао Ю и Чен Му, като те все пак печелят въпреки препятствията. Когато се прибира от дома, Чао Ю разговаря с господин Лин и му подарява подарък, който се оказва много красива синя вратовръзка. След като получава жеста, той решава да отиде на работа, носейки я. Ау! В свободното си време господин Лин говори с Чен. Чен се шегува малко с него, като му казва, че е знаел кое е ястието на Чао Ю, което е вярно и затова я е направил победителка. Освен това, Чен го насърчава да спечели сърцето на Чао Ю, докато тя е с приятеля си Чен Му и признава, че е объркана от действията на господин Лин. Известно време по-късно Чао Ю се разболява тежко от настинка. Господин Лин и приготвя чаша чай, после идва Чен Му с малко супа. Господин Лин ги чува, приближава се с чая и се чувства малко ревнив, когато вижда двамата заедно. Заради това, Чен Му предпочита да си тръгне, за да избегне проблемите. Вътре в къщата Чао Ю се изправя срещу господин Лин, защото е изплашил приятеля й, но без да иска се спъва и пада върху него. Заради това двамата си разменят романтична целувка, която се превръща в още много целувки. Дни по-късно господин Лин се разболява от грип, затова е приет в болница, където добрият му приятел Чен го посещава, но си тръгва бързо, след като му прави шега. После господин Лин е посетен от майка си, която се тревожи за състоянието му и за това, че не е уведомил годеницата си за болестта си. Вярно, че е сгоден! Колко ужасно! Но именно тогава господин Лин отговаря, че няма да се ожени, защото не е влюбен в нея. Ето така да. Изненадващо госпожа Чин е чула всички тези думи, защото се е намирала отвън пред стаята му. И след като майката си тръгва, господин Лин признава любовта си на Кяо Ю и й казва, че скоро ще може да се излекува, за да имат бъдеще заедно. От друга страна, приятелят му Чен има малка среща с Оранж в кафенето на приятеля си Чен Му. Те говорят за книги, но на нея четенето сякаш не й харесва особено. В друга сцена госпожа Кин решава да саботира Као Ю, затова се обажда на директор Ву, за да направи проверка на храните и да обвини Као Ю в измама, защото е използвала непозволени съставки. От друга страна, бащата на Као Ю също се опитва да я намери. Тук мирише на много проблеми. В болницата годеницата на господин Лин решава да говори с Као Ю и я уведомява, че господин Лин ще бъде изхвърлен от журито. Заради това двете решават да разговарят в кафенето, където атмосферата става много напрегната. Госпожа Чин предупреждава, че ще се омъжи за господин Лин и че няма да има нищо, което да може да й попречи. Освен това я обижда, като казва, че е с господин Лин само заради парите и твърди, че също е мамила в кулинарното състезание. След всичко това Чао Ю се обажда на господин Лин, за да му каже, че няма да се върне в болницата.
Но в този момент пристига Чен, който е видял госпожа Чин да излиза от болницата. Когато господин Лин разбира какво е казала госпожа Чин на Чао Ю, той се обажда на годеницата си, за да й каже да стои далеч от нея. Малко по-късно господин Лин се прибира от дома. Там го информира, че Чао Ю е мамела в състезанието, защото е използвала съставки, които не са били позволени. Междувременно Чао Ю е на площада и мисли как да каже истината на господин Лин, когато пристига баща й и иска малко пари. Тогава тя накрая отстъпва, но баща й става агресивен, когато вижда, че му е дала съвсем малко пари. За щастие господин Лин, който я наблюдава от колата си, решава да слезе и да я защити. След това той дава още пари на баща й, за да си тръгне. Когато се прибират у дома, те имат малък спор за парите и за това, което Чао Ю е направила в състезанието, така че тя си тръгва от къщата много ядосана. А когато излиза оттам, тя среща приятеля си Чен Му и двамата разговарят известно време за детството си и за забавните моменти, които са прекарвали заедно. Междувременно господин Лин прави едно обаждане, опитвайки се да разреши цялата ситуация. После Чао Ю се връща от дома и господин Лин я целува, въпреки че тя всъщност не иска. Господин Лин я отвежда в стаята й, за да се извини за случилото се, а Чао Ю му прощава с още една целувка. Господин Лин казва на Чао Ю, че не трябва да се тревожи за баща си, нито за състезанието, и й подарява огърлица от майка си. На работа господин Лин научава за спада на акциите на компанията, докато Ченг Му е тъжен, защото Чао Ю не отвръща на любовта му. И какъв приятел само! По-късно господин Лин води Чао Ю на работа, за да може тя да му помогне, и двамата споделят романтичен момент, но са видени от една служителка, която казва на останалите работници за връзката им. Чао Ю предлага да готвят заедно, а той накрая приема. Вече у дома, Чао Ю получава обаждане, в което разбира, че Ченг Му заминава да учи в чужбина. Преди да си тръгне обаче, той накрая и признава любовта си. От друга страна, Ориндж си тръгва от дома си, но по пътя е отвлечена от някакви непознати. Чао Ю се връща в къщата на господин Лин, където го намира. Там тя разбира, че е наранен, но той я успокоява и казва, че зрението му се подобрява. От друга страна, Чен излиза да търси Ориндж, която е била отвлечена от бившата приятелка на Ченг Му, но за щастие успява да я спаси и да я заведе у дома. Чао Ю и Ченг Му се сбогуват, а тя си тръгва с господин Лин, но не забелязва, че един мъж се крие зад дърветата и ги шпионира. А в офиса господин Лин научава, че Чао Ю е обвинена в измама, затова изпраща служителите си да разберат какво се случва. Но скоро получава обаждане, в което го информира, че Чао Ю е в болницата, след като е припаднала. После получава информацията, че някои хора планират да навредят и на двамата. От друга страна, Ориндж се събужда и се среща с Чен. Там той и признава любовта си. Междувременно госпожа Кин се намира на балкона на една сграда и крои нов план, за да раздели Чао Ю и годеника си. Известно време по-късно Чао Ю отива при офталмолога. Там, за съжаление, се среща с госпожа Кин. Тя й казва, че може да й помогне с ситуацията на майка й, замяна на това да стои далеч от бъдещия й съпруг. В следващата сцена виждаме господин Лин, който е в болницата и се подготвя за операцията си на следващия ден. От друга страна, съвсем внезапно Чао Ю си тръгва от къщата на господин Лин, защото баща й е изпратен в чужбина, а тя, въпреки обидата, която изпитва към него, решава да отиде да го търси. Макар че заради това няма да види господин Лин известно време. Обратно при господин Лин операцията се оказва успешна, но за него е важна единствено присъствието на Чао Ю и когато не я вижда, решава да я потърси. Госпожа Кин отива да посети годеника си, но там той окончателно скъсва с нея. Най-после. От друга страна, Ориндж получава съобщение от Чао Ю, което пише, че всичко ще бъде наред, а в отговор Ориндж й казва, че следващата седмица ще се омъжва и че иска Чао Ю да бъде нейна шаферка. След всичко това са минали 5 години. Господин Лин продължава да чака за връщането на Чао Ю и се радва, когато я вижда да върви, държейки за ръка едно дете, което се оказва техният син. Ориндж и нейният годеник Чен решават да си тръгнат заедно с детето, за да оставят Чао Ю и господин Лин насаме. Те излизат на разходка и след малко той отново изразява любовта си, като най-накрая й предлага брак. И така завършва тази драма. Моля, абонирайте се и активирайте известията. Благодаря, че ни гледахте и до следващия път!